Здравейте, мили хора! Оказва се, че пчелният мед е една от най-фалшифицираните храни в света. Смесването му с какво ли не развалят всичките му естествени свойства, качествените и вкусовите му показатели. Ето защо е важно да бъдете внимателни и да купувате пчелен мед само с доказан произход. Аз съм Мария, добре дошли в нашия видеоканал Пчелен дар. И днес ще ви разкажа малко за меда в пчелна пита. Пчелната пита е неподправена, а мед в пчелна пита, див градеж, което означава липса на каквато и да е била поставена основа, е възможно най-чистата форма на суровия мед. Ако обичате пчелен мед, ви очаква истинска наслада с медената пита. Тя е заредена с всички вкусове и предимства на суровия мед и още малко. Всъщност и още много. Яденето на пчелна пита може да изглежда чуждо за някой или странно, но тя е част от човешката храна от хилядолетия. Всъщност това е и традиционен начин за ядене на мед в далачета. И да, категорично пчелната пита е годна за консумация. Състои се от шестоъгълни килийки, изградени от пчелите, восъчни килийки, изградени от пчелите, напълнени с нектар от тях, който в последствие става мед, след като озрее, и запечатани отново от тях. Спокойно може да се еде пчелната пита с восъка. Някои хора предпочитат да сдъвчат восъка и след това да го изхвърлят. Но всъщност восъкът си има собствени предимства. А освен това, медът в пчелна пита, както казах, е запечатан с капачета. Ето тези капачета. Наричаме ги запечатки, в последствие разпечатки. След като бъдат разпечатани рамките с мед, но тези капачета са изключително полезни, защото съдържат много биологично активни вещества, включително и прополис и цветен прашец, масно и водоразтворими витамини, органични съединения. Единствено тук, в тези капачета, се съдържа ензимът лизозим, който се съдържа в телесните течности на човека, като кърмата и сълзите. И така, може да се обобщи, че в меда в пчелна пита се съдържат всички основни витамини, минерали, включително калций, желязо, магнезий и цинк. Всички хранителни вещества са запечатани във всяка клетка на пчелната пита. Медът в пчелната пита поддържа имунното ни здраве. Вярвате или не, консумацията на този сладък деликатес дава тласък на имунната ни система. За това може да се благодари на антиоксидантните, противогъбичните и антибактериалните свойства на пчелната пита. Заедно те намаляват възпалението, предотвратяват инфекциите и се обединяват по всякакви начини за предотвратяване на болестите. Така че се отпуснете и истински се насладете на изблика на мед от този тъй ценен пчелен дар. До скоро!